Padre, să mă atire. La mine ne sme, iagă-le pe coră. A, tăcă. Și mie ne sme. Ce-i tu pe Уточнявайте програмата, стиковката, кръстника, какво трябва да прави, кръстницата? Най-важното кръстник. Кръстницата се оправи. Ще играе, така сме се разбрали, на плаща. Да. Или игра, или плаща. Аз съм му разработил цяла тактика. Защото знам, че той не може много да играе. Вика, за какво играя? И викам, махнете те, младите, за да се съсредоточа да си взимам подаръците. Аз забравих, че играя за подаръците. Викам, Викторе, знаеш, че те подаръци все пак, защото... Трябва да си ги вземеш. Трябва, иначе ще играеш 3-4 часа. Айде, той може, ама аз не мога 3 часа. Така че вариантът е прецарен. Тактиката. Кога платиш, кога малко си почиваш, кога оказваш някой така да може ти го да лепи с пари и с малко игра. Диоретици. За кога да там? Ще намерим. Те са едно тип. Големите апартаменти. Добре. Що, Мир? Какво стане? Какво ще правим сега? Явно е, ти си го взял на сериозно, бай. Вие толкова болка за умиране, да знаеш. После е мъката. Пропих ракия. Сега е добре. После е мъката. Не чаках хоро да земля, за да спим. Еми ви сега, аз мисля, че след те усилени тренировки трябва да сте ги научили. Просто днес ще видим. Много ни бяха усилени тренировки. Абсолютно. Половин час хора и 3 часа игра на филми. То беше велико шоу. Да бях ги записал. Айде те ходиха заедно. Но ная вечер тук Нари и Виктор. Знали хората, да ги бях записал, значи трябва да ти кажа, че уния в сериалчета, дето с мама, татко и аз...